Здравейте, приятели! Какво ново тези дни? Ами новото е, че направих тези чанти, които са, меко казано, впечатляващи. Аз ги бях показала в стори и ви бях питала дали да са с или без дръжка и честно казано, резултата не знам точно колко беше, но беше оспорван, което му учи да мисля, че всички ще искат без дръжка, защото доста хора ме бяха питали дали нямам по-малки чанти, които са с дръжка и така нататък. Но аз като любител на клъчовете, както може би сте забелязали от бранда, който стои зад името ми, аз много обичам чанти, които не са от мас маркета и които ги има на всеки ъгъл. И когато излизаш навън, виждаш още 50 човека със същата чанта като твоята. Това е самата цел на бранда, но мисля, че тези също станаха доста отличителни и съм много доволна от резултата. Има още една, тази не знам дали се вижда. Тя не е чисто черна, има някакви петна, нещо между синьо и сиво, но е доста елегантно и не е натрапчиво. Отива се с доста неща тази чанта. Отвътре е с сатен. Може да видите. И възнамерявам една такава да се оставя за себе си. Имам я в още един вариант, обаче тя ми е единствена, вече нямам материал от тази кожа. Тя е чисто черна, отново лак кожа и стане изключително добре. Между другото, тази кола ми е последната колекция и ми е малко голяма. Върших да я облека, за да ви я покажа. Тя, когато се движиш, има един елемент долу, който е доста ефектен. И на мен доста ми допада, въпреки че тя не е мой размер. Тя е правена за модел. Аз съм доста по-мъничка. Да, отново е ръчна изработка. Шила съм я не знам колко време, сигурно един месец. Всичките тези детайли. Така че да, това е колата. Имам и още един вариант от тези чанти, който не е довършен, още не съм го направила. Това е сребрист косъм. Просто нещо уникално. Но не е довършена, затова няма да ви я показвам отвътре. И мисля не да се оставя вече за себе си, защото този материал имам за още една-две чанти максимум. И се чудя дали да направя нещо по-различно, но ще видим. Ще видим дали имам вдъхновение. И за сега е това.